Welcome back! Намирам се в White's Park, който се намира между Black Horse Road и Walthamstow Central. Това е един много голям, много красив парк, който си има положителни и отрицателни черти. Например, най-голямата му положителна черта е, че е голям и има много места за отдих. Но от друга страна пък парка е голям и има много места за отдих. В момента чакам двама мои приятели и ги чакам вече от половин час. Вися като супол, както обичаше да казва една моя бивша колежка. Тук съм си седнал на една скамейчица, пия си любимата количка с ванилия, да става реклама. И наблюдавам тук тичащите, каращите колелета, играещите баскетбол, тенис, има тенис корт. Обмислям другата седмица да си взема ракети и да идвам да играя тенис. Не че мога, просто ми харесва като спорт. За първи път опитах този спорт с сестра ми в град Хисар и нейния приятел. Използвам случая да поздравя. Преди няколко дни тя навърши 18 години. Имам още нещо, с което мога да се похваля. На 8 март тази година станах чичо. Да, имам племенник. Кръстиха го Мачо. Мачо Дъскалов. Нямам търпение да го видя. Разбрали сме се. Аз, майка ми, сестра ми да отидем на посещение в Ливърпул град, да видим Малчо, както и младото семейство, брат ми и неговата жена, Вивиан. Поздравявам и тях. Мисля да си повися още 5-10 минути и да хващам пътя, понеже ме чакат още няколко задачи за деня. Преди да отида вечерта от 11 на работа, ще започне нощната ми смяна в хотела. Говорих ви за него в миналото видео. 5-звезден хотел на центъра, на оживено място, на Hyde Park Corner Station, където се намира един от най-големите, може би по площ, но най-вече по популация паркче, където, видят ли по-топъл ден, организират събития, аниматори има, концерти, идват звезди от Америка, от Испания, Франция, разбира се и от Великобритания. И е страшно оживено. Хотела, може би знаете, е едва 6 етажен, 36 стаи. Но очаквам през летните месеци да се напълни с известни личности. Разбрах, че Джеки Чан е бил отседнал преди 2 месеца някъде. И се вълнувам, кого ще видя през следващия сезон. Пълно е с немци, французи, хора от Близкия изток. Страшно. То това е хубавото, може би, на Лондон, че е изпъстрено с всякакви националности. Ето, например, в хотела всички от кухнята са италианци. Ето защо и всяка вечер ядем италианско. Което ми е до... Има португалци. Дюти менеджера ми е португалец. Казва се Андре. Вика му Андре, Андре е the giant, като кечиста от близкото минало. Защо ли? Защото се има за много голяма работа, много властен, вижте ме. Пък сигурно ми е набор. Има много полякини, румънки, испанци има, португалци има. Има един от Малайзия, много приятно уче. Той е нещо като отговорник, смяна, нещо такова, не знам как се води, но се държи много приятелски. Изобщо
започнах да създавам приятелства там в хотела. Както с камериерки, така и с други колеги и колежки. И ще видим докъде ще се ме доведат тези приятелства. Дали ще се запазят или ще прераснат към нещо повече. Сега на този етап не мисля за нещото повече, защото relation статуса ми е in love sick, ако ме разбирате. Преболедувам в момента една любов. Но това е част от живота. Минал съм много пъти през този път. Пак ще го мина, щом се налага, какво да правиш. Знаете, на сила хубост не става. По-друго да ви кажа. Тук в Лондон е рядко, за да има такова хубаво време. И затова се радвам, че се възползвам от него. Да, някои ще кажат, защо не ни разведе из парка. Да, може би някой друг път в някое следващо видео. Само да ви покажа една малка част от него. Просто защото като дойдох направих две обиколки и вече не ми се обикаля. И така, скоро очаквайте ново видео с... Ще продължа новата си рубрика с моите нови произведения. Съвсем скоро започват и 2-3 музикални рубрики, които ще съобща най-вероятно следващия си клип. Ами... Хора, аз ще потеглям. Желая ви приятен ден. До скоро и до нови срещи.